Здравейте, прекрасни хора! Днес искам да се включа с една много актуална и интересна тема, макар че тя за много от вас може да е тема табу, но това не променя значимостта й. Това е темата за неродените деца в рода. След като изкажа това, което имам, ще ви дам кратка практика, а който иска да отработи в дълбочина тази тема, може да се свържи с мен за лична констелация. Във всеки род имаме загуба на деца, но тези деца принадлежат на рода. Те са част от него и трябва да бъдат признати и приети. Тоест, за тях трябва да се говори с мир, с любов и с благодарност. Защото според закона за принадлежността, те са част от самата родова система. Когато за тях не се говори и не се споменава нищо, е много вероятно в следващите деца да се отключи някакво необяснимо чувство на страх, на вина, на страх дори от бременност, ако са момичета, или на конкуренция. Това е защото е провокирана от загубата на първото дете, за което не се споменава и не се говори. Много е важно, когато има загуба на дете, аборт в един род, това да бъде отработено, за да не тежи тази тайна на следващите деца, които има голяма вероятност отново да преживеят аборт, тъй като в системата се търси винаги баланс. И това, което е отречено, за което не се говори, системата намира начин да го прояви чрез повторяемост в рода. Връзката между майката и детето започва в мига на зачеване, независимо дали бременността е била успешна или не. Много е важно при неуспешна бременност майката да признае нероденото си дете, казвайки му: благодаря ти, че макар и за кратко ти дойде в живота ми. Ти ме научи на любов, на приемане и на смирение. Аз избирам да живея тук и сега, но ти винаги ще вземаш специално място в моето сърце, както и в моята родова система. За да няма повторяемости от към аборти и неродени деца в рода, е хубаво предишните дечица, които не са успели да се родят, да бъдат признати и приети и да им се направи място на първородни деца в рода. Така че, ако имате такава опитност, негативна и неприятна, може да се обърнете към това дете, да си го представите, да си го визуализирате и да му кажете: мило мое дете, ти си част от мен и аз съм част от теб. Благодаря ти, че се появи, за да ме научиш на един много ценен урок, а именно на признание и на смирение. Аз избирам да живея живота си в лекота, но винаги ти ще бъдеш част от мен и аз ще те споменавам с добро. Благодаря, благодаря, благодаря. Това е много кратка практика за признаване и приемане на нероденото дете, но е хубаво тази тема и травма да се отработи в дълбочина. Аз като човек, който е преживял подобна негативна опитност и се е справил успешно с нея, мога да ти помогна. Успех!